Идва есента. Да, супер! Отиваме в Африка! Има шанс да си в истинско ято. Аз не мигрирам, знаеш. Само той знае новия маршрут. Нов маршрут. Не знам пътя. Лудост. Слушаме един бръмбър. Да! Ще е чудно пътешествие. Както всяка година. Защо другите ята летят в обратна посока? Странно. Ей, да знаете случайно на къде е Африка? Води ни един кретен. Сериозно пътуване, като се замислиш за опасностите. Какво е това? За нищо не ставам. Водя семейството в погрешна посока. Той е самозванец. Имаш инстинкти, като всяка друга птица. Просто лети. Ти ме накисна, ти ще ме отървеш. Спокойно. Да, точно така. Запази спокойствие, без паника! Веднага разбрах, че си нещо специално. Отредете се! Пътят към Африка ни зове! Жълтурко. Щом следваме плана, значи ще оцелеем! Може би. Скоро в кината на 2D и 3D.